Много се радваме, че сте на нашето коледно тържество, че сте ни уважили. Много се радваме, че нашата любима директорка госпожа Петрова е с нас. Откриваме коледното ни тържество. Аз изказвам моята голяма благодарност и задоволство от това, че заедно в навечерието на тези светли празници ще се заредим с много позитивна енергия, с много настроение, благодарение на нашите прекрасни джудженца, овеченца, лисички, катерички, зайчи. Прекрасно! И те, да знаете, има страшна изненада. Нещо се е случило в гората. Да видим. Искате ли да покажем? Да. Какво се случва в гората днес? Да. Усмихнати. Що ли пада от небето? Оле, трепка в сърцето. Но какво ли е това? Не мога аз да разбера. Пипам го, не ме воде. Може пък да се яде. Нична, чимки сме крилати. Баба, чима не е чекати. Да покрием вратът. Земята, къщите и чеманча. Пък за децата малки правят весели пардал. Всички много ни обичат, щом ни видят вън кръвите. Слез
Катички табелки, катички хубавелки. Айде, играй на игра. Не мога! Работа ме чака! Борна, че ще падне мрака. Ще започва веселбата, без украса е ухата. Веселбата е ухата, не те разбира. Как така не знаеш? Всички знаем, че в тази нощ дядо Коледа пристига с пълен кош. Пълен кош, какво кажи? Шаро, сам се досети. С играчки, шоколади и с още изненади. Я ръка ви запредни и ухата украси. Докъде са моите слета? Май ще дърпам аз усета. Хей, есета, къде сте двете? Тук при мене застанете и послушливи бъдете. Хей, я го вижте пак отлив. Става ли ще изпетлив? Май ще гледам в бързината. Обувките си спъвкал на краката. Нищо. Не са си такъв кашо беше смисленото. Хайде двамата в ръце, да се хванем за ръце. Ние сме братчета, жета, весели, добри момчета. Гладна съм, не ми се трябва. Чакай, Лито, престани, стига твоите хитриди. Тази нощ ти обеща, че ще бъдеш най-добра. Вярно, извинете. Нещо ме болят нозете. Ще поседна до елхата по-далеч по света. Гората има къде, гора без две мечета. Ето ги. Чуклепушко. Мечо. Чупаш ли хлапако? Че си бил? Деце похапа. Обещавам тук пред вас, че послушен ще съм аз, казва малкия Менчо. Добрини ще правя сам, като искам. Ще те слушам. Малкия Менчо. Мила мамо, каза го много тихо. Браво. Има ли
Как дядо Коледа ще разбере, при кои животни той да спре? Вече барабачето жени, заедно с вечето ще свани. Рисата за песети ни дай, песета, коя всеки знае. Той много хубаво го казва. Ама силно да чуе тата. Второто джудже с весело добро сърце. Четвъртото. Не чуваме джудженцата. Който обича се топката да дига. Така, шестото е срамежливо. Много работливо. Там седмото го няма. Ето ти беда голяма.
гората, на дядо гората сейната. Едва спутахме сейната и ето я, стигне беше жилката. Ето, виждам я сейната. Много ни се пуснаха актьорите вече. Вие така хубаво ни предразполагате, че ще ви изпеем още една песничка и ще прекратим също. Така, моля, започнете предничка.
се приготвяхме за вас с много любов. Искахме да ви стоплим душите и даже децата, които не казаха думите, искам всички да знаят. Те ги знаят, смутиха се. Искам да ви благодаря за хубавото отношение, което имате към детската градина, към нас като преподаватели, към децата. Благодаря ви за хубавото отношение, което имахте и към дарителството. Аз мисля, че начина, по който вие реагирахте на нашата инициатива, беше един толкова хубав пример, толкова светъл. Децата се научиха на толкова неща. И ви предлагам не само седмицата около Коледа да бъде наситена с много добрини. Нека научим нашите деца да има добро всеки ден и нека да бъде следващата година, годината на добротата. Вие дадохте своя пример, благодаря ви. Нека поработим заедно. Искам да ви кажа, че децата днес се справиха много хубаво и виждам една голяма торба, която дядо Коледа е оставил, ама тя е пълна с изненади за децата и мисля сега да отворим и да видим какво ли има вътре. Добър ден,